Minecraft дискът е един от най-безполезните айтеми в цялата игра. Но същевременно е и един от най-редките такива. И няма да ви лъжа, аз когато намеря диск, даже го подминавам. Не и ако говорим за Unreality SMP. В Unreality SMP абсолютно всеки диск, който получиш, ти дава някаква специална суперсила, с която можеш да се биеш срещу другите в сървъра. Обаче стана ясно, че в Unreality точно един човек държи всички дискове и това беше Срайзо. И щом вече локацията на дисковете беше ясна, се знаеше, че няма как да се избегнат конфликти. По принцип тия дясно стоящите с предимство, така че другия път поне, не знам, пуснете аварийни за благодаря. Аз съм магистрала, законите са мои. Защото аз съм изстрял. Аз съм танга. Тук каращо срещу това. Бляк ме излутва за диска, аз няма да дам диска на Бляк. Бляк няма да получи диска. Хора, наистина ли си струва да се борим за тези дискове? Да, буквално си струва. Ти утре се естествено, че си струва, какво означава? Вижте, че те събуждат от нас най-лошите ни качества. Всички ставаме алчни, това не сме ние. Той има нещо, което ни искаме. То диск е силен, брат. Няма да ви дам диска. Пустай кубичък бе, невярно. Диска е мой! Нека направим конференция. Чакай, идвам. И да го обсъдим. Не мисля, че е нужно да се стига до тук. Той диск беше доста добър, чак. Диск май го искам. Мисля, че искам диска. Добре, чуй сега, нека да говорим. Аз предлагам да... Окей, това беше разговоренето. А тия се бият верно, бе? Срайзо ги солва с Арам Брони. Който има този диск, той буквално... добре. Контролираш ли диска, контролираш всичко. Елате! Този диск извади най-лошото от нас. Затова моето решение е... За това го искаме. Не. Аз с фраза. Не. Добре, знаеш ли в действителност кое трябва да направим? Защо този диск трябва да иде в него? Този диск трябва да го изгориме. Точно така, това щях да ви кажа. Какво правиш, колега? Този диск ще бъде моя. Чакай бе. Аз не го познавам този. Чакай, седми хит. Имам други. Не мога. Така, но виж, той ще бъде постоянно причина за конфликти. Ти тук ще уби няколко човека с този диск. Реално. Не, само контузик Стас. Контузил си го, да. Изглежда доста контузин наистина. Доста странно го контузи. Стас, ела, чакай. Няма да стане, Крис. Стас, ела. Хайде. Да отидем и там на планината и да му изгорим къщата. Айде. Дали знае, че ви чуваме от тук? Относно диска... Волим да... Аз имам запалка. Да активирам диска. Вижте се, всички станахте алчни. Жадни за власт и сила. Заради този тъп диск. Мога да ви обещая, че ако диска остане при мен, той няма да бъде цел на конфликт. Защо не го изгориш тогава? Да, така е срежа, обаче после да проблема, че искаме диска. Ето, защо не го изгориш? Каква е разликата? Тук и сега. Така че слушай се, срежа, имаш два варианта. Какво? Имаш преди да го хвърля върху обсидиан? Как да ви кажа, че този диск не може да бъде изгорен? Глупости. Нека го тестваме. И аз чупи това. Диска отново е жив. Дискът не може да бъде унищожен. Откраднаха ти коня, май.
Какъв кон? Тези неща не са ценни за мен. Кой кон? Да. Марти ценна ли е? Да, Мартин. Марти е ценен за мен. Охо. Охо. Марти, бягай. Аз Тебе исках само мир. дай заповед. Той тук ще му прехвърли диск по памет. Марти, използвай това. Той мисля, че му даде диск телепатично, даже не бяха заедно. Аз не искам да ставам тази. Виждам, че беше тренд. Не ми харесва това. И сега, Аз- има два начина. Или даваш диска, или изгаряме всичко и обръвиш чеки. За това са начините. Ама няма друг вариант. Убиваш му и се върна и пак ще изгоря всичко. Я показах, че диска не може да бъде унищожен. Току-що. Значи му го даваш. Аз нямам нищо. Бляк. Добре. Ма казаш, че има ценни неща. Пълно. Човека за теб. Имаш предвид безсмъртният човек, който направих току-що. Виж сега. Ще унищожим всичко негово. Няма го убивам. Ще унищожим всичко негово. Брак, Марти е вече недосегаем. Буквално можем да направим всичко. Я да видим. Чакай, дай да видим. Колко е насъгран. Искаш да тествам колко е насъгран. Не! Нещата ми! Как си имаш запалка? Имам лава, ама не и запалка. Да, е също някакво. Е така при животните. Аз мога ти взема флинт. Моля те, не дей. Аз имам флинт. И сега. Не ни трябва чупени за да засипа всичко. Така ли? Да. Ами... Ако ме удариш, запълвам всичко. Ако ме удариш, още веднъж. Но, да, Добре, брат. брак. Всичко става от ей това е. Защото... Имам едно предложение за теб. Да, даваш ми дисковете. Давам ти един от дисковете. Добре. Устроило. Правя го само заради моите хора. Ние сме едно. Няма нужда да се делим. С тези дискове няма едно. И сега Марти има разлика между нациите. Да. Вече съм сигурен, че трябва да взема диск. И за това си уредих среща с Райзо. И просто се надявам, че ще мога да го надхитрам. И да го накарам да ми даде диск. Ти ли си онзи тач? Чух, че се ме търсил. Търсих те да говорим за тези дискове. Причината да го дам на Бляк е, че Бляк ме заплаши. Виж са, не може да дадеш един от дисковете на лидера на едната нация и да очакваш, че всичко ще продължи окей. Даваш един диск на един човек, а в същото време говориш за равенство. Слушай. Мога да ти направя сделка. Сделка ли? Да, сделка. Добре. Ако Нека чуем. ми намериш Pale Oak Sapling, Какво? ще получиш диск. Чакай един момент да го гугълна това, как викаше? Пилок. Ясно, да. Значи казваш, че ще ми дадеш диск, ако ти намеря такъв сабринг. Точно така. Аз ще намеря Знаеш ли този... какви са Чакай. моите облаги? Изслушай ме. Аз ще ти намеря този сабринг. Обаче, аз избирам кой диск да ми дадеш. По принцип аз не правя такива сделки. Тач. И тези дискове не са с цел да предизвикат войни или конфликти. Аз го правя за да може всеки да има вече някаква се облага. случи. Вече се случи. Но аз не го правя с тази цел. Аз ти предложих сделка, но ти поставя условия, което аз не харесвам. И въпреки всичко, слушай сега, ти ми казваш, че оставям една нация без диск, а давам на другата диск. Технически ти пак ще останеш без диск, ако не се съгласиш на първоначалното условие. Оставяха на Марти същата сделка като теб, само че при него беше Cherry Sapling. А как ще избереш кой диск да ми дадеш тогава? Strand 2 диска не звучи като лоша идея. Осъзнаваш, че Strand 2 диска е един от най-силните дискове. Но да ходя да обикарам света за нещо, което дори не знам какво ще получа в замяна, трябва да ме разбереш, доста рисковано е.
Разбирам твоята гледна точка. Даже много добре. Но... Вярвам, че просто трябва да ми се довериш. Да ти се доверят, аз не те познавам. Така е, но... Все пак искаш нещо от мен. И ти искаш нещо в замяна. Добре, окей. Да кажем... Го взема. Това. Как ще избереш кой диск да ми дадеш? Защото виж, аз от това, което видях, брак, не ми изглежда много дружелюбен, а той ми е съсед. И откъде да знам дали няма да нападне моите хора. Така че, това, което искаме е да му получа диск, с който ще мога да се защитавам срещу неговия. Кой диск ще ти помогне да се защитаваш срещу неговия? Резистанс. Аз казах защита, нали така? Добре. Ако ви намериш саплинга, ти давам резистанс. Окей. Добре. Имаме сделка. Имаме сделка. Окей, всичко беше перфектно, но имаше един мъничък проблем. И това е, че този сапринг аз никога не съм го намирал и даже си мислех, че е супер рядък. И мислейки си, че ми отнеме цяла нощ да намеря този баян, пак казвам, никога не го бях намирал преди. Подготвих се здраво и бях готов за дълго приключение. Истината обаче беше, че го намерих за около 5 минути. И се запътих към Срайзо. Хубаво островче си има. Аха. Че се завърна. Как беше мисията? Прекрасно. Имам новини за теб. Намери ли това, което искам? Охо. Успял си. Естествено, нямаше да съм тук. Фенси. Добре изглежда така, добре изглежда. Но има едно нещо, което изглежда по-добре със сигурност. На такова беше тук ще. Да. Просто ги посади ги там. Тука? Да. Добре. Баш тука или... Да, там в края. Добре. Дискът е твой. Ето го. Беше... Наистина се радвам, че правихме бизнес заедно. Аз също. Двете страни... И както ти обещах, винаги спазвам обещанията си. Да. Аз сега трябва да тръгвам, така че ще се видим. Чао. Малко, ако ме побутнеш. Да. Благодаря. Да. Мерси, чао. Нещата се развиват по-добре и по-добре за мен, но все още имам едни реки притеснения относно брак. Брак е може би най-опасният човек в целия сервер и на всичкото отгоре успя да вземе диск. И то Speed 2 диска. Затова реших, че ще отида и обсъда тези неща с един по-непознат за мен човек в този сервер. И потенциално да сключим съюз. Трябва да говорим за тези дискове, защото нещата изгледат извън контрол. И това, което искам да ти кажа е, че не само, както знаеш, не само ние двамата имаме и Срайзо, а брак от съседното населено място. Виж сега, ние до сега смятам, че не сме проявили особена агресия, но ако говорим за него, не мога да кажа същото, виж. Нали всички и двамата помним как той се здоби с този диск. Ох, да. Той ме заплашеше. Да, именно. Възползваше се от това, че Срайзо има някакъв сантимент към мен. Да, и съм дошъл да говорим точно за това. Виж сега, не смятам, че ще е редно ние да правим каквото и да е за сега. Въпреки, че той технически с тези заплахи по този начин стартира война. Но за сега от този момент всичко е мирно, откакто се случи това и откакто си взе диска. Не смятам, че го е взел обаче просто за да го гледа, така че... виж сега, и двамата сме малко зависими от това, защото аз съм му
и аз Уинтерия, и моята държава Уинтерия, сме му съседи, директни. А пък вас вече ви е заплашвало, с Тургозия веднъж, че ще я унищожи. Така че предлагам просто да сключим нещо като пакт, таен пакт, с който просто ако той нападне Уинтерия или нападне мен конкретно, и ако нападне Тургозия и конкретно нападне теб, взаимно ще си помогнем срещу него, за да може просто да сме по-сейф. Може би си прав. Аз като цяло никога не съм имал някакви пререкания с сибирската нация и лично с него също не съм. Даже ние им изпратихме хуманитарна помощ, изпратихме им храна. Да, и ние сме в добри отношения с тях до момента. Аз им използвам даже XP фермите. Но онова, което стана в онази нощ тогава, не може да бъде игнорирано по никакъв начин. Да, той явно е доста склонен да загърби добрите отношения и приятелствата само за да получи материална облага, в случая Диск. Може би наистина трябва да имаме пакт, наистина. Но въпросът е дали да го направим по-обречени, как ще реагира той. Не, според мен не трябва да е публично, ще привлече твърде много внимание. Ами като цяло аз не съм изявен лидер на нацията, ние сме нещо като демокрация, решаваме всичко заедно. Но имаш моята лична дума, че аз ще застъпя. Да, добре, окей. За сега това ми стига, благодаря. Сега ще тръгвам, защото имам работа. И след като това вече беше на страна, имаше само едно нещо, което още трябваше да направя. И това е да конфронтирам Стас за едно нещо. О, Стас! Тачи. Какво дължа това? Абе, човек, тия панелки на нищо не приличат. Виж ги! Виж ги, бе, човек! То, по-добре да ги съборим рано, не мислиш ли? Не. Тази панелка, ако искаш да знаеш, я продадох. Как това нещо си го продал? Ами, има повачи от Тургозия, които са тия готови да залуги. инвестират тук. Ма виж го как изглежда! Това нищо не прилича. А виж онази прекрасна къщето там. Виждаш я, дори не е на 50% готова и вече изглежда като небостъргач в сравнение с това. И така, без дори да подозирам, дадох началото на нещо, което не знаех дали ще мога да завърша. Но вие ще видите за какво ви говоря някой друг път.